Чакам вече да ми звъннеш. Свърши се. Уморих се от празни думи, от лъжи и тишина. Не казвай как да живея. Не съм ти дете. Късно е да ме променяш. Сама го мога и то добре. Къде беше ти, когато вървях сама напред? Без твоя глас, без твоя ред. Сега продължавам без теб, без твоята власт. Годините нямаше, а днес морал ми пращаш с глас. Контролът ти не ме докосва вече. Хайде тръгвай, мълчи. Живей в мечтите, илюзии големи. Си големи. Не кради сърцето ми, вече не е твое.